Уютни хотели с атрактивни цени, приятна атмосфера и подходящи условия за бизнес общуване. Развити структури, предлагащи бизнес услуги, както и множество събития през цялата година. Всичко това ще откриете в трансграничния район Монтана Нишава. Попаднали в района, вие ще опознаете не само красивата природа и историческите паметници, а и фолклора, културния живот, бита, занаятите и празниците на живеещото в Монтана и Ниш население. Наситен с разнообразни събития и прояви през цялата година е културният живот на Вършец. Ежегодно през август жителите му почитат най-ценното си богатство – минералната вода и природата. Тържествата продължават 7 дни, през които се организират мероприятия за деца и възрастни, шоута, концерти, изложби, пленер по живопис, спортни състезания, както и фолклорния празник Балкана пее. Традиционните български празници Лазаров ден, Цветница, Трифон Зарезан и Йорданов ден се почитат от малки и големи. Ежегодно през юли се провежда пленер на изкуствата, а прегледът на художествената самодейност е през ноември. Със своите лековити минерални води и красива природа, с модерно обзаведените спа-хотели, къщи за гости, ресторанти с вкусна традиционна кухня и отлично обслужване, Вършец е подходящо място за провеждане на бизнес мероприятия и делови срещи. Условия за бизнес и събитиен туризъм предлага и Берковица, прочута със своите фолклорни, джаз и песенни фестивали. На 8 септември, денят на Рождество Богородично, тържествено се чества празникът на града. Вписан в Националния културен календар в началото на юни е и фестивалът на детската песен и изкуствата Лачени обувки. Напомнящ легендарния Удсток, Бергсток е рок-фестивалът с международно участие. За първи път се провежда през 1998 година, като досега на сцената му са свирили повече от 150 групи от цял свят. В началото на юли гостите и жителите на града могат да посетят фолклорния фестивал, а Шиклар пее и танцува. В края на лятото, в местност Горната Кория, близо до хижа Ком, берковчани тържествено отбелязват Деня на планината, а сред девствената природа на хижа Ком честват празникът на дивите малини. Фестивалите, концертите и празниците са важна част от живота на жителите на Монтана. Международният фолклорен фестивал Монтана е посветен на празника на града Свети Дух и се чества 51 дни след Великден. На централния площад в града фестивалът събира участници от близо и далеч и популяризира фолклорното наследство на местните хора. Важно събитие за културния живот на Монтана са празниците на духови оркестър Дико Илиев с участието на гвардейски духов оркестър. По време на честванията се провежда конкурс за създаване на творби за духов оркестър, както и международен конкурс за детска рисунка. С много впечатления и заредени с енергията на Монтана, пътят ни продължава към Чипровци. Тук, на 6 септември, в деня на съединението на княжество България и Източна Румелия, се чества празникът на града. В района се празнуват с народни веселия всички традиционни български празници. По свой начин местното население интерпретира Пътни вечери Коледа. За да има богата реколта, овощните дървета се увиват с сламата, върху която е вечеряло семейството, а добитъкът се пръска с вино. Много са празниците и обичаите, които се почитат от местното население. Йорданов ден, Трифон Зарезан, местни, сирни и заговезни, когато се кладят големи огньове, младенци, след който започва работния сезон, Цветница, Великден. Жителите на града стриктно спазват народните обичаи и предават традициите на своите деца и внуци. Следвайки маршрута, вие ще се докоснете до многобройните културни, спортни и научни събития, които се отбелязват ежегодно в Ниш и които събират в древния град хора от цял свят. Дните на свети цар Константин и царица Елена, едни от най-тачените личности, символ и емблема на града, се провеждат от 1 до 5 юни. Много и най-различни фестивали радват жителите на града и околностите.
Най-старият международен пленер в Сърбия е в село Сичево и е един от най-значимите фестивали на изкуството из целия югоизточен район. Веднъж на 2 години под патронажа на руския и сръбския патриарх се провеждат международния и православния хорови фестивали. В края на октомври любителите на класическата музика могат да се насладят на изпълненията на местни, международни, симфонични, камерни оркестри и оперни певци по време на фестивала на класическата музика Нимус. Известни със своите кулинарни умения, сърбите тачат своите ястия. До река Нишава ежегодно се провеждат дни на бюрека, където многобройните посетители имат възможност да опитат вкусната баница със сирене, известна тук като бюрек, и много други национални кулинарни шедьоври. Друго традиционно за жителите на Ниш събитие е Нишомния – музикален фестивал, който събира почитателите на електронната, рок и поп музиката при стените на Нишката крепост. Всяко лято Ниш предава символично ключовете на града на актьорите по време на световно известния едноименен кинофестивал, който се организира в амфитеатъра на Нишката крепост. И така градът се превръща в град на актьорите. Това е най-посещаваният фестивал в Сърбия с международно участие. Нишвил, международният джаз фестивал, е важно музикално събитие за града, който за 4 дни става столица на джаза. Над 100 000 души са посетителите на културното събитие, което е едно от най-големите по мащаб в региона. Голям фестивал с 35 годишна традиция са и нишките музикални тържества, организирани от Нишкия симфоничен оркестър. Това е Ниш, градът, който със своето забързано настояще и древно минало привлича туристи от цял свят и бързо се развива като една привлекателна във всяко едно отношение туристическа дестинация.